Здравейте! В днешното видео ще ви покажа моите ластици за плетене. Имам две куфарчета с ластици и няколко пликчета с ластици, които не съм сложила в куфарите. Да започваме. Първо ще ви покажа тези ластици, които са в куфара. Ето го и първия куфар. Сигурно съм ви го показвала в някои от клиповете. Сега ще го отворя и пусна да ви покажа камерата. Не знам дали се вижда много добре, но се опитам да ви покажа по-добре. Така и да. Имам най-различни цветове, тези и доста други. Ето така. Трябва да ви ги покажа, защото не падат. Така, следващият куфар е ето този. Те са едни и същи между другото. Вътре имам доста неща и е разхвърлено ето тук долу. Но ще се оправя. Имам кукички. Ще ви покажа. Ето, кукички. Не знам дали виждате, защото в момента снимам без аз да виждам какво виждате. И да. Извинете, че обърнах камерата, просто да искам така фанах телефон. Да. Ето го. Така. Сега ще ви покажа тези са ластиците, които аз не съм сложила в куфара. След като ви покажа тези ластици, може да разгледаме, може да ви покажа интересни ластици от куфарите, тъй като сега забравих и така. Ето, имаме такъв вид ластици. Леко къдрави, не знам дали се вижда в камерата. Тук се показва как се плете някои гривни. И ето го пакетчето. От тях имам доста. Семенни също са. Ще ви ги покажа заедно. Те станаха. Ако се питате къде са тези ластици, те са от Лилиенци. Продават ги 12 пакетчета, 3 лева. И мисля, че това е последното. Ето такова. И сега останаха едноцветни. Ето имаме си оранжево. Зелено, което няма нито кукички, малки и големи куки също няма. И едноцветните също струват 3 лева, пак от Лилиенци. Това е лилаво.
с жълта кука. Тъмно синьо. Имах още едно пакетче, но го сложих в куфар. В единия куфар. Тук сякаш има повече куки, не знам, не мога да преценя. Не знам дали вие виждате. Тъй като е малко светло. Но така. И оставям последното пакетче червено. Пак със същата кука, голямата. И малко кутички. Ето, това бяха ластиците, които все още не са положени. Сега обещах ви да ви покажа различни видове ластици. Имам ето такива. Ако ги изпуснах, извинете ако чухте тропа. Зелено, синьо, розово. От тези видове. Така, след това са ето тези, този и този. Формата на цвета. Така следва и не знам дали знаете, къдрави ластици. Ето такива. Имам оранжево, лилаво-розово, тъмно-синьо и най-различни. И жълти също. Някои от вас може да знаят, може и да имат. Ето тези. Тези са един цвят, но са заедно в пакет. После тези бяха, всъщност има още един модел. Пластик. Ето този. Така, това беше в ето този куфар. Сега е следващия. Има сякаш повече модели. Не знам. Има ето такъв вид пластик. И цвят е такъв. Ще показвам по един ластик модел. Ето такъв, може би сте го виждали в някои от клиповете. Така. Черно и бяло. Тези са по-светли. Бяло е пак, но прозрачно бяло. Ето. Така се вижда. Майче се вижда по-добре. От тези кадрови ластици в ето този клипчето. Да ще ви покажа, че са кадрови. На жълто. Да ви покажа черно. Ще по-добре. Да, ето така са и другите. Ето такъв модел също има. И
останаха още малко. Ето тези. Имам шарени и още един вид шарени. Добре, да ви покажа купчиките. Те са най-различни. Имам ето такива. Чакайте сега ще сипам в ръката си и ще ви покажа. И точно може да сте. Ето. Така, това са. И мисля, че това беше с ето този ефект. Това беше видеото, в което ви показах моите ластици. Тъй като аз имам много гривни. Показвала съм ви доста пъти и се надявам те да са ви харесали. Казах ли някой от тях откъде са и дано да можете и вие да имате като моите. Ако имате, браво, радвам се за вас. Това беше от мен. Чао! Не знам дали ще направя още един клип днес, ако не ми време, разбира се. И да, това беше от мен. Чао!